по него, но ще е малко тук понаредим, защото няма къде да вкараме голфа. Тези два звяра там, даже аз там останах малко на корем. Най-накрая можем да кажем, че си намерихме място. Добри ден, пак сме ние. Какво трябва да правим днес? Съответно, както казах миналия епизод, подготвяме купето за бодикит. Който не го е гледал, нека отиде да го гледа. Какво трябва да се случи? Ето всяка една е такава неравност. И ето тук. И ето тук. Това има време за дупката на номера, но както и да е. Всяка една такава малка неравност трябва да се китне, за да може да се изглади, да се изправи панела, съответно да е адекватен за кълъп. С това ще се занимаваме днеска. Подготвяме цялата кола, цялостно. Неща, например, като тази линия за лайсната трябва да бъде запълнена, тъй като не искам да седи на колата, да има лайсни. Искам да е права гладка врата. Да, също се занимаваме и с вратите. Целите ще ги направим от Карбон кевлар. Карбон кевлар. Да, благодаря. Аз ще се занимавам с това. Докато Сашко... Аз ще се занимавам да махам тази лайсна. Ето тук вече трещотката е готова. Ето това нещо да го махна. Ето това нещо да го махна. Ето това нещо да го махна. Приятен звук се чува. Абе, още някакви дребни неща, които са за махане. Трябва да ги махна. Това може би ще го удара малко с чука отвътре, ще сваля калника. Абе, добре бе. Да, ама тук надига. Съответно трябва да го чукне, велики чука. От отдавна си китвала. Не помня кога последно. Голф? Голф от градушката, да. Голфа от последното боядисване. След това нищо не сме китвали. Не, капака на Джо. Това трябва да го минаваме с флекса, да го китваме, така че 1 кило кит ще намажеме днеска поне. Едно! Ми имаме едно. Едно ли имаме, верно? Еми, тука има 1 кило кит. Там не знам колко. Има. Но да, започваме, подготвяме цялата кола за кълъпи. От всякъде. На всеки панел. Добре звучи. Да. Rage on that beat, going crazy. Добри ден. Първо искаме да се извиниме, че нямаше клип миналата седмица. Но, защо? Най-накрая можем да кажем, че си намерихме място. Съответно, сега трябва всичко това, което виждам, да го подготвиме за местене. Хубавото на новото място е, че най-накрая имаме място, където да събереме всички коли. Абсолютно всички коли, че даже имаме за още коли. Може да си боядисваме, може да правим каквото пожелаеме. Нямаме съседи, може да дигаме шум, нямаме от 2 до 4 да спазваме. Буквално няма от какво да се притесняваме. Преди другите са дошли и те да започнат с мене да пооправяме малко гаража. Защото, както може да видите, шкафовете, да. Всичко това тук отдолу. Всичко това тук. Да. Онази кула, плюс нещата зад седалките, калници. И идваме тук отзад. Секунда. Всичко това трябва да го подготвим за местене. Като местенето ще започне от утре. Днеска пооправяме, поразпределяме някои неща, защото нямаме толкова място, както предния гараж да извадим едната кола. Нали, може да я извадим, обаче
както казахме в предишни епизоди, прекрасни съседи. Но може би така трябва да стане, за което се радваме. Аз имам една седмица отпуск от моята работа и съответно, може би главно аз ще се занимавам през деня и след работа Сашко, Боби и други наши приятели ще идват, ще ни помагат. Но трябва да започнем от някъде. Не знам откъде вече да започна. Този звяр най-вероятно ще бъде преместен утре вечерта или сряда вечерта. Тъй като мисля да натоваря абсолютно всички части, които могат да влезнат вътре. За да направим като един екстра курс. Но за да може да натовариме колата, ние трябва да я избутаме. После да я избутаме отпред до улицата, където да я натовариме. И може би ще я местиме вечерта, когато сме повече хора, за да може да бутнем колата, тъй като сега е лека, сега може да се бута без проблем. Но въпросът е, че за да си спестиме някой курс, всичко това трябва да влезне вътре. Без генерацията нея ще я срежеме. Може и да влезне вътре и тя, не знам още. Ще върнем багажника и за малко спираме работния процес, може би за една седмица, за да може да преместиме всичко, да знаем, че сме освободили тук и да може да работиме вече на спокойствие, да не се бутаме с стените. Тъй като от другата страна, ако сте забелязали, има някакво място, но не е много. Почваме лека по лека, не знам откъде ще започна. Може би ще почна да свалям инструментите, преди да дойдат другите и да се разбереме дали ще правим един екстра курс с 36-цата, каквото може да събереме вътре. Да, най-вероятно почваме с инструментите и нека действаме. Ще ви покажем гаража на първия курс, както направихме с този, празен. За да придобиете представа, че най-накрая намерихме мястото, което ни трябваше. Всеки е щастлив, доволен. Ама просто 2 години, даже не знам, може би година и половина, 2, откакто снимаме, качваме клипове и повече от 4 години се мъчим да намерим такова място, да стигнем до този лимит. Най-накрая стигнахме до този лимит, намерихме място, действахме и затова нямаше клип миналата седмица. Просто бяха много разправи, документално, кой как по какъв начин може да направим там, но да действаме и след малко ще видите новия гараж. Както ви казахме, направих един курс, но този курс го направих, за да може да видите реално новото място колко е по-голямо. Това само са си рибарски столчета и компютърен стол. Тук имаме мястото да работим най-накрая по няколко коли едновременно. Също има пети за поддебник, които са готови. Гаражна врата. Имаме една стаечка. Бум. Имаме. Малко е мръсно, ще се изчисти всичко. Имаме тоалетна. Най-важното, няма да ви я показвам, но още една стаечка, в която може да се прибираме, да складираме неща. Идваме отпред. Навес голям, с още една стаечка и ето това цялото пространство също е за нас. Както виждате, първата вкарана. Малко по-късно ще дойдат Сашко, Джо, утре ще дойдат останалите да видите те мястото. Гаражна врата, хубава, голяма, висока, широко е, не е тясно като предния гараж, който сега имаме всъщност. И започваме да оправяме, да поразчистваме малко, лека по лека. Ще отнеме малко време, но утре започваме с курсовете и първите, така да го кажа, неща, които ще влезнат в гаража, освен столовете. Това е ясно. Да се захващаме и да започваме да действаме. Следващ ден, его, божанката,
и той помогна. С него сме замислили, ще видите за напреде, ще вкарваме една негова кола, така че ще видите. В момента трябва да разтовариме тези два звяра там. Даже аз там останах малко на корем, ма се оправихме. Почваме да разтоварваме. Не сме снимали как товарихме, тъй като беше дъжд. Товарихме докато валеше и съответно не исках да си мокра телефона. Но в следващия курс вече ще снимаме и как товарим, тъй като спря да вали. Момчето вече опъва найлона, за да не мърсиме толкова нещата, които носиме. Не, че те не са мръсни, да, ама както и да е. Трябва да измиеме пода, това ще се случи някога следващата седмица, но да, почваме да разтоварваме и се виждаме на втория курс. Втори курс, натоварен, Full Max, черно, не се вижда, там може да видите предния джам, много лекичко. Айде, при мен е малко по-голяма но и тя е Full Max. Чай да затворим тази врата. Ето. Всичко, което можахме, затваряме. Оп, перфектно. И какво стана реално? Тук вече няма почти нищо. Малко от малко тук сме изнесли, малко от малко тук и горе-долу леко от тук. Отиваме и разтоварваме. Това бяха 4 курса. Там имаме още 2. Но има нещо друго, което успяхме да докараме сега. Къде си, бе? Голф. Аз появих с бегачката най-накрая. Докарахме колата. Едната кола не е толкова натоварена, тъй като е въздухарски курс. Дребни неща са. Тази, както винаги, е догоре. Добре, бе, тя и тая пак. Добре. Това мокалник ли е, бе? Почти същия цвят даже. Да, само че е мат. Това тук ще влезе ли в употреба този път, а? Там правим една мишена. Това. Да. Това с това, една мишена е там. Не е мишена. Даже ето е мишената. Ето е мишената. Всичко е на едно. Така че, докато чакаме храната, тъй като вече бехме умрели от глад, ще ги разтоварим нещата, чакаме да дойде храната и действаме. Този рафт. Ще сложа това. Някак си нещо ме обзе от моята стара работа. Професионално изкривяване, така мога му кажа. Просто седи, покажи малко. Стой преди да отида. Добре, ще седим от това. Празно. Почти празно. Има малко дизел, гедоре, машината за флекса. Тия неща влизат в едно кашонче. Тук поостанаха още някои неща, но тия ще ги вкараме в 36-цата отзаде. Празно. Добре. Секунда. Празно. Това сега и него ще го вземем. Тук отзаде са и прозорците на 36-цата, но бегачката, знаете. Ето този е най-мъжкия курс до сега, според мен. Вие не мога придобиете така представа, но... Може още. Да, може там още малко, но в този курс събрахме почти абсолютно всичко. Маздата и тя стана стенснярка. Добре. Още няколко курса и се оправя. Това ще бъде за днеска последния курс. Останаха още може би 2-3, не съм сигурен. Утре ще разбереме. Не сме разтоварвали сега маздата, за да може да ви покажем как я наблъскахме. Едва се движеше, значи четвърта и беше това.
макса. Повече не искаше да откине. Както виждате, мазало е, но обаче погледнато реално на фона на другите ни гаражи, даже все едно нямаме нищо. Да, тук всичко ето там, но тук това цялото е свободно. Просто е навсякъде, наместено колкото да има. Да. Голфа сега е го тук. прибрахме, да, видяхте кадър как го пуснахме. Те чистат. Ето го малкия. Чакайте То става малък. Пръскаме си, бате, пръскаме си. Да, ето те чистят тук. Защото, да, доста е мръсно. Ето там е таймлапса, който сте видяли или ще видите. Чакай да нарекламираме. Последния курс. Игла да хвърлиш няма къде да падне. Даже не изглежда толкова много на камера. Чакай, стой! Не сме почнали да вадиме. Чакай. Аха, да. И тук има. Да. Опитахме да вкараме един от шкафовете, ама не влезна. Да, така че сега чакаме тях да изчистят ето там. Да изкараме голфа ето тук. Караме първо мазата, после 90-ката. И ние ще се вземем с Ласко. И колко е красиво. Яба! О май гад! Залеза! Така че ще вкараме всичко. Ще вкараме двете коли да ги разтоварим и започваме да махаме онази маса, която е ето там, за да направим място да сложим нашата маса. И забавлението с ето това, нека да започне. Years later. Следващия ден не съм снимал как оправям и опаковам всички неща, както виждате тази купчина покрита. Това, което не успях да вкараме отвънка. Да, абсолютно всичко. И съответно трябва да изчистим абсолютно всяка една паяжина по стена, по таван, по където намерим да бръкнем, ако трябва да сме честни. Ето, 3 купчинки. Приличат на 3 трупа. Не криеме гигантски трупове от праисторическото време, не. Особено онзи. Той е бременен. Това да. Той е най-големият от всички. Прилича на малка количка покрита. Да, има нещо. Да. Но да, както се забелязва, има какво да се изчисти. Това е жени наш набор. Това е жени наш набор, да. Вратата и тя е... не, още няма да е чистим, трябва ни водоструйка. Ето тук. Тук да. навсякъде трябва да изчисти, че не ми остана време. Да, това трябва да е бяло, принципно. По принцип. Тук някой е правил артистични неща. Не, тук са си тествали спрейовете. Виждам. Това ми каза. Арт. Да, даже е там на вратата. Даже не са пискали да затворят вратата, а тук продължава 5 минути. Разбирате. Да. Искаме да ви покажем технология. Това е тоалетна. Да. Когато вдигнете тоалетната, трябва да седи така, нали? Да не седи. Но, все пак, те си са били много умни, взимате тиксото, правите ето така и вече седи. Не, стой, дай ще го направи. Ето така, вижте, взимате. Смаръбчето трябва да го натиснеш хубаво. Технология. Поне Кенеф е чист. И него ще го минем, да? Да, поне кенефи са го пазили чист. Толкова места сме ходили да гледаме, че направо кенефите са отврат. Това е първият кенеф толкова чист, който виждам. Но да, днешното забавление е чистане. Да. На абсолютно всичко. Утре ще местим останалите неща. Ето рафтовете, масата, виждате, онова също го няма. Да. И двете лампи са обърнати вчера. Да, тази лампа беше там и сега е тук. Тази беше така. И сега е така. Най-важното нещо. Хибрид. Какво? Почваме да чистим. Се фаща. Не знам колко стара часа, сигурно 10 часа, но след като изчистихме, след този таймлапс, оправихме абсолютно
всичко. Както може да видите, за сега седалките може би ще се сменят. Тук сме сложили всички инструменти, за сам масата тя ще преместиме някъде, трябва да се доизчисти. И тук, при тоалетната естествено, така да го кажа, стана за момента склад, докато оправиме стаечката отвънка, която ви казах, че имаме. Чакаме хапването и това ще бъде за днеска. Утре продължаваме, трябва да доземем другите шкафове, които са за телевизора, т.е. и хладилника също трябва да вземем. Имат си още курсове, 30-тицата трябва да докараме, обаче това ще бъде утре. Чакаме храната, хапваме и се прибираме да си почиваме. Така че утре се виждаме. Вече сме следващия ден обратно в стария гараж. Вчера другите подредиха нещата, които бяха останали горе, след като изчистихме всичко. И вече тук почва да има ехо и да е празно. Да, и да няма маста останали. Както сте видяли от първия клип, който нанесохме тук, почти същото е. Малко айде още останаха няколко неща, но сега натоварихме единия курс в Маздата, другия курс в 90-ката. Да, врата, моля да отворя. Дай багажника, дай. Добре, багажника. Не знам. Може да падне нещо. Да. Цялата 36-tica е тук. Плюс двата стилажа. И тухлата, най-важното. Да, всичките големи такива части са там, а в 90-ката са всички малки части. Каква яката иска, какво ще кажеш? Плюс телевизора. Да. Огледалото. Ето тук са всичките насипни части. Плюс старият телевизор и огледалото. Ето там. Да. Само внимай да не се заслепиш това. Няма, споко. Но сега отиваме да разтоварим тези два курса, за да освободим пак колите и да се върнем за последния стилаж ето там, масата, двата стилажа ето там и 30-цата. Добре, шкафове, хубаво. И 30-цата ще е утре, други ден или събота. Добре. Утре е събота. Утре е събота, добре. Значи може би утре ще я докараме, за да може тя да се качи там, за да успеем да изчистиме целия гараж, защото да не го даваме в такова състояние. Защото тук има малко кал и пясък. Още стъкла се виждат из гаража. Да. Да, ето тук има едно стъкълце. Багажник. Ето тук има още едно стъкълце. Но да, идеята е да мога вкараме генерацията вътре в 30-цата, да сложим багажника отзаде, за да не го вкарваме в колите излишно и без това ще трябва да закараме там. Свинска беше това. Всичко вече се опразни. Какво друго казва? Да, потегнем към другия гараж направо. Като в първия курс само че аз карам. Както виждате, след цялото приключение с всичките ни премествания днеска, таймлапси, подреждане, сглавяне на рафтове, местене, маса и всичко, понаместихме нещата. Ето там, сега ще са инструментите, които са наредени на черния рафт. Все пак черния рафт седи много по-добре.
Другите неща, които са за спрейове, бои, какво ли не, също ето там. Ето тук. Тук подредихме, значи тук остава да докараме хладилника. Не успяхме днес, защото беше мазало. Петък е, който е пътувал петък, знае за какво говориме. Тук си сложихме шкафа, скрина, където може да си приберем пак чини, вилици, всичко, редби, телевизори, абсолютно всичко. Тук ще сложим още 2 седалки. И работната маса отново е тук, даже цъкни лампата. Чакай. Все пак знаете, имаше още една лампа ето тук, която я махнахме, унази беше по-натам, но вече тази лампа работи и можем без проблем да работим на масата, но абсолютно всичко друго трябва да го оправим. Което... купихме още стилажи, да. Да, ето ги стилажите, които сте видяли. Човека, който ги направи зад камерата. Да. Но тези стилажи трябва да дойдат там. Все пак виждате какво е ето там. Да. Разбирате, но идеята е да ги сложиме ето там. Ето така, ето там, насам. И всичко ето това цялото да се побере на стелажите. Надяваме се, ще видим как ще стане. Което може да вкараме на стилажите. Да, тези 3 стилажа плюс ето този 4 стилажа. Ако трябва по-натам ще купим още. За сега това е плана. Работата към гаража продължава. Очаквайте да видите няколко интересни неща с голфа също, понеже трябва да го вкарам, да сменим някои части по него, но ще е малко тук понаредим, защото няма къде да вкараме голфа. Отделно работата по 36-цата продължава, отново както подредим всичко и успеем да я вкараме ето тук, защото за сега 36-цата ще я вкараме ето тук, понеже няма да взема много място. Най-лесно ще се работи по нея. Отделно имаме лампа там, оная там. Да, тази трябва да я поуправим малко, защото не знаем, що не свети, но ще разберем и това. Но това е за този клип. Надяваме се да ви е харесал. Ако е така, лайк, шер, сабскрайб. И забавлението с гаража продължава. Следващия клип. Ай!